Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща. Рутин Георгиев пита как би се развила битката в даден сезон в модерната Формула 1, ако бяха позволени тестовете от миналото, известно количество тестове от миналото. Дали щеше да има изоставащи тимове, които да не са така далеч от водещите, както в момента, дали изобщо щяха да изостават толкова много. Много интересна тема, много интересен въпрос, защото действително е трудно да отговорим как точно, примерно, едни допълнителни тестове биха помогнали на един или друг отбор да настигне нивото на останалите, които, примерно, водещи отбори в момента, използват изключително много компютърни симулации, работят на едно невероятно ниво в изследванията, далеч преди самата кола да бъде сглобена и да бъде изпратена на пистата. Значи, ако така използват една стара технология на емпирични изследвания на пистата, спрямо една модерна технология на дигитални постоянни изследвания в заводите, какъв би бил резултата? Мисля си, че наистина отбор с по-ограничени ресурси, ако той няма достъп до същите възможности, най-малкото, защото няма същия персонал да изследва, примерно, CFD, един автомобил в компютърната фаза още на конструиране на автомобила, би могъл с някакви много тестове да постигне един по-добър резултат. Действително, разликата, вероятно, ще е по-малка от онази, която има в момента между водещите отбори, Б дивизията и С дивизията, нали, последните най-далеч от лидерите екипи, защото все пак те ще могат на пистата да проверяват решения, за които нямат ресурс, нямат пари да платят на толкова много хора, да получат същата технология за суперкомпютри и биха били все пак по-близо. Сега въпросът е, че от изследвания на пистата получаваш не лоши резултати, но ако пък тестовете са разрешени за всички, какво ще направят лидерите? Значи лидерите ще отидат на тия тестове с по-добро ниво на автомобилите, което още ще се подобри в хода на самите изпитания. Така че разликата може би ще се запази. Ако позволим тестовете за втората група отбори, а за първата група отбори те не са позволени, тогава със сигурност ще има някакво приближаване на позициите. Но иначе при равни условия трудно. Големите ще бъдат победени и с какъвто и да е тип работа. Просто самите отбори трябва да бъдат изравнени в някакъв бъдещ момент. Кога това ще стане, как точно ще се случи, предстои да видим. Благодаря за въпроса на Радостин. Ще бъдем отново заедно скоро.